само като го дигне как прави. Надолу. Тя го видим. Ехе. Я? И пак ще да. Уморили се? Не го направо. Ще се добре. Брачече, вади го в момента, браче, и не може да говори. Да знам, 10 минути го мъчи. Да. Мъчи го сега и ча да го изкараш, ще звънни. Айде. Той изкара глава. Ча да не се изплаши се от мен. Ехе, браво, бе, Анка. На пиро. Браво. Давай го лекичко. Лекичко само към таковата. Един може да фаниш, ама най-големия. Браво, браво. Точно така, да глътни. Така, дай го още малко. Браво, бе. Това е поне тройчица. Браво, браво. Моля! Браво, на пиро. Браво. Анка откачи. Виж какъв красавец. Я вдигни го да... Това е поне 3,5 кг.